Като че ли не издърпва от тъмното крачка по крачка към светлото. Очите ни трябва да свикнат със светлината. Една невъобразима смесица от дзен, фъншуй и хайко. И не само. Минимализъм. Колкото по-малко, толкова повече. Колкото по-чиста и лаконична идея, толкова по-силни внушения, като визия и като ритмика. Ахроматична гама. Замислени композиционни решения. Експеримент с хартията, с графичните техники, с форматите, с фактурата. Усещане за една отдалеченост, за безмълвие, за предопределеност. Финна естетика. Деликатно припращане към мистичните пространства на един неразгадаем и дистанциран свят. Всичко това е Емо и неговата работа с хартията. Емо и новите медии. Видеото Пламък, Flame, е разработено с едно мое непряко участие, така че съм много пристрастна към него. Страхотно е. Искам да ви поканя да слезете на втория етаж, на второто ниво на галерийното пространство. Там сме спретнали една малка чифте баня. Но не преминавайте отвъд. Още е рано. Още е рано. Уважаеми гости на галерия Резонанс, почитатели на изкуството на Емил Мирашчиев, негови приятели и колеги, за мен е чест да споделя с вас няколко мои мисли, продиктувани от съвместния ни повече от 30 годишен живот. Един изключително креативен дух, с много постоянство и усърдие. Първите негови изяви, естествено, са в графиката, изключително владеещ всички графични техники. Има много участие в престижни форуми. Аз изпитвам насладата от материята. И от духа, но и от материята. Защото когато човек борави с хартията, трябва да го има това отношение. А ти нещо ще кажеш ли? Да, ще кажа. Той нямаше намерение да я прави тази изложба. Той от 1998 година не е правил такава голяма изложба и това беше един голям подтик от моя страна да изберем от ателието каквото има и да направи две нови работи, за да станат точно 52 работи. Що се отнася до тази изложба, аз мисля, че тя е събитина, наистина за Пловдив. Много е добра. Аз лично се радвам за това, че е успял да събере в това пространство толкова неща, това прекрасно пространство, много силна изложба. Бих казал максималното в минимализма. Максимално много послание в един изчистен рисунък. Галерийното пространство е много подходящо за неговите неща.
това, което забелязах също, че това пространство, този художник има идеално пасване, пространството е великолепно. Бих казал в момента водещото пространство изобразително в Пловдив. Пожелавам успех на галерията и да кани са такива автори. Тоест автора при галерията не си отива. Ти ще ме питаш, аз ще отговаря. Ох, какво да те питам сега? Видя ли сега? Хубаво ли е виното? Косанова, хайко, майко, феншуй. Видя ли как ти го извадих това? Извади го, голяма си мастер. Извадих ти това. Извади го това. Ти там се мъчи в една галерия да вадиш, обаче тук извади много по-готини работи. Нали така? И всички казват, че е супер. Какво се вади? Да. Кажи сега. Не снимаш? Не. Снимай. Това беше. Снимай. Това е готово. Това ли беше? Не, това е. Какво казаха сега другите? Кажи сега, не казаха, че галерията е страхотна и автора и галерията си отиват. Така ли? Ти не мислиш ли, че е така? Аз мисля, казали, тази хубава галерията е Пък тия работи какво са съжили? Кажи, доволен ли си от галеристката? Да. Страшно съм доволен. Галеристата е супер. Виж как се е избрала, като за моя изложба. Това е, виж, погледни, кожа, кожен колан. Обици кожени. Обици няма, обаче имам дървена гривна. Имам дървено бижу, всичко от естествени материали. Органично, колкото органичен си ти. Толкова. Аз съм много еко, всичкото е котон. Котон. Няма пластмаса. Да, дори това е... И виж как сме застанали тук на тия хубави усмивки. Защото и ние сме засняли. Кажи ми, ама една усмивка, бе. Големи зъби. С нея конски зъби. Иначе талантлив. Да. Зъби, обаче да много талантлив. Прекалено. Толкова талантлив, че не са трябва. Айде, че хората искат да пинат. Айде. Мирко, айде да пинеш малко. Айде.